Кой е най-яркият ви спомен от вашия дядо? То е трудно да се каже, защото аз съм негова внучка, имам много спомени с него и това е един такъв неосъзнат момент, в който той просто ми беше необходим като присъствие, да ми повика, да бъда около него, около картините му, да му помогна за рамките. Създаваше чувство за живот, много енергия имаше в себе си и заразяваше всичките около себе си с това и това ми беше необходимо. След това второто, то не е точно спомен, вече когато осъзнах кой е той и това стана с помощта на хората, които са около мене, че е голям художник, че с това заболяване какво е успял да направи, как е оцелял и започнах да осъзнавам, да връщам вече лентата назад и разбрах, че всяка една минута с него е много скъпа, много ценна и това ме възпита и като човек, и като отношение към света, така че всеки един момент с него е много скъп. Само да припомним, повечето хора може би не знаят, че Злато Бояджиев получава един много тежък инсулт, парализира се една част от тялото му и той започва да рисува с другата ръка. Това ли е повратният момент в живота му? Говорили ли сте се с родители? Ако трябва да бъда откровена, тъй като аз пораснах с тях, с баба ми и с дядо ми, това, което знам от моята баба е, че още преди да получи инсулта, той е търсил нов изказ в живописта. Търсил е да намери нещо друго. И вече самата болест го променя тотално. Става по-гротескни нещата му, по-живописни, по-така с една... Аз не съм изкуствовед, нямам право да правя анализ на неговото творчество, но болестта определено определя вече стила му на работа. 25 години живее с този инсулт и 25 години твори непрекъснато. Нещо, което за медицината той беше като особен случай в медицината. Даже когато почина, не знам дали е редно да го казвам, но те поискаха да при аутопсията да се вземе мозъка, за да се изследва, защото е особен случай. Няма... Било е медицинско необяснимо неговия талант, така ли? Еми, необяснимо е, не, необяснимо е това, което е правил с такова заболяване, защото хората след такъв тежък инсулт буквално са така наполовина хора, както се казва. Докато той абсолютно живееше като здрав човек. Определено. С много енергия, с много хъс за работа. Не се е губил никога, въпреки че не можеше да говори. Когато са били в Париж баба ми и дядо ми, баба ми е споделила, че се е притеснявала за него. Той отива на разходка. Това е един огромен град. Казва, никога не закъсня и никога нямахме проблем с това, че той няма да се ориентира, а не знае език. Това са такива неща, не мога да ги анализирам, защото... Тоест да кажем, че гения е победил природата. Много силно казано, но има нещо такова. Разкажете ми, защо израснахте при баба си и дядо си? Ами защото в живота така се случва. Майка ми се разделиха с баща ми, когато бях в пети клас. Аз живях там, всички бяхме заедно, но там ми беше пианото, там ми беше училището по-близко. С пианото обаче знам, че има една особена история. Да ни разкажете сега, как се стига изобщо да искате да свирите и кой ви купува пианото? То беше много... Въпреки, че годините бяха бедни... За коя година говорим? Моля? За коя година говорим? Еми сега, коя година? 60-те години. Така, бедни години, но вкъщи не е имало случай да има нов спектакъл в театъра, да не ме заведат, или на опера, на концерт. И моята леля, тя беше педиатър, много фин, интелигентен човек с майка ми и моята баба, ме попитаха, заведаха ме на концерт и ме попитаха, Цена, какво ти харесва от всичко това, което чу и видя. Аз дете бях в кой клас? Четвърти клас и аз казах, искам пиано. Тогава дядо ми продаде една картина и с тези пари леля ми отиде и ми купи Цимерман. И свирих при една учителка в Пловдив,
Хачи Петрова. Лека и пръса. 12 години свирих на пиано. Тя да ми отиваше да пазарува, обаждат ни се от халите и казват: бай Злати дойде и купи риба, купи това, плодове, но той не може да ги носи и аз с Леля ми ходихме да ги взимаме. Така, същото се случи тази вечер, в която много силен дъжд, ние си притеснявахме за него и не се обадиха от руската книжарница, че той е там. Отидем да го вземем с такси, че е купил много албуми. Отидахме и ги взехме, но бях с баща ми. И като се прибрахме, баба ми попита: Злати ми, какво ще едем? И той посочи албумите и каза, че това. И ние седнахме, той беше купил Пикасо, Салвадор Дали, за импресионистите, Албрехт Дюрер. И така, мисля, че до сутринта, до 2-3 часа стояхме и гледахме албуми, никой не се сети да яде. Например, аз имам внучка и се притеснявам от факта, че вкъщи няма компютър, телефони ни се дават и съм във война в тази посока. Но имам приятели, които... А тя с телевизията ли расте? Ами, между картини, балет, телевизия, за каквото се сетите, защото баща й работи в телевизията. Майки също това, дъщеря ми е завършила. Баща й е Джуди Халваджиан, да не... Така... Да не се правим на незнаещи за това. Ами, телевизионери от всякъде. Вкъщи пък в друга посока, с картини. Другата й баба пък е балерина. Така че всеки се опитва по някакъв начин да това дете, не да го объркваме и да... Как се казва? Нашите болни амбиции да го насочим в нещо на всяка цена. Не. Просто да расте в един по-цветен, по... света на изкуството е, за мен е там и истината. И всеки по-малко, ако и даде, тя вече да усети къде може, какво може и какво обича и да се насочи на там, без да и налагаме, нали... В този ред, мисля, трудно ли е за едно дете да расте с шедьоврите на своите предци? Вие сте част от изкуството на Злато Бойджиев, защото сте позирали за негови платна. Позирахме, да. Позирахме и бях много щастлива. Сега, ако се не лъжа, вие сте детето в картината на Кожо Честименски и неговото семейство. Да, нали, така, това е картина? Да, аз и майка ми. А в Баташкото клане, жената, която така е дигнала ръце в църквата, това е моята майка, е позирала. А за Кочо Чистименски аз си спомням, като ми облекаха едни вълнени дрехи, то лято в Пловдив 40 градуса, не искам да ви описвам. Разказаха ли ви историята всъщност и на Кочо Чистименски, и на Батак тогава? Естествено, тогава не, по-късно. По-късно. Аз бях много малка, нищо нямаше да разбира. Имам един спомен, който ще ви го кажа. Например, дядо ми искаше да му позирам. И беше много строг, не може да говори, казва така с пръста. Но като му позирах час и половина с малки почивки и след това ме караше да му бръкна в якито в джоба, винаги много стотинки има. И с тези стотинки аз купувах сладолед на цялата махала. Минаваше една количка с сладолед и всички бяха много щастливи, че аз позирам, защото знаеха, че ще има сладолед. Обаче на мен не винаги ми беше комфортно, защото трябваше да стоя така по час-два без да мърдам. Но явно, че нещо ми е носило, въпреки че бях дете, бях послушна и като пораснах вече пък, това са ми много скъпи спомени. И те са ми възпитавали, да ви кажа. Баща ви също е художник? Баща ми художник. Е художник, да. Той е художник бунтар. Той почина 2013 година. Тук в галерията му направих една ретроспективна изложба, голяма, сериозна изложба. И това бяха последните ни дни с него, защото той месец след това почина. Месец и половина. Но беше щастлив и доволен. Защото това е едно храма на музиката, едно свято място. И с картините им беше прекрасно преживяване с него. Но баща ми е бунтар, той е съвсем в друга посока. Не го разбираха, защото
Той каза, аз искам да вървя по моите пътища. Елементарно е да се каже, ти не можеш да стигнеш баща ти, да го надскочиш. Не е възможно и то това не е. Това е проклятието на синовете, да. На великите. Да, да. Творци. Тежко е, тежко е. Тежко е да бъдеш сина на еди кой си, да бъдеш дъщерята на еди кой си, да бъдеш внучката на еди кой си. Човек трябва в един момент да излезе от това. Те са създали това, което са направили. Човек трябва да мине по своя път и ако си някъде, ако те ценят, да бъде заради твоите качества. Имали сте все пак едно препятствие, за да запазите апартаментите в София? Къде сте започнали да работите? Вие знаете повече от мене, за мене. Така беше, да. Преди години трябваше да бъдеш софийски жител, за да... Тоест, дядо ми го направих почетен гражданин на София. Но имаше един такъв закон, че ако до 3 години някой не е софийски жител, апартамента се взима. И тогава аз мислих и казах, че идвам тук с позволението на семейството си. И те ме пуснаха и тръгнах. Обаче не съм предполагала, че толкова така сериозни ще бъдат нещата. Дойдох тук и за да започна работа, трябваше да стана ватман. Трябваше да бъда в Фармахим и другото какво? Или в Кремиковци, едно от трите места. И аз избрах в Фармахим и работих 2 години в производството. След това станах отчетник на цеха и разбрах как се работи, как се изкарва така хляб. Сериозно място беше там. На много неща ми научи, много неща ми взе. Какво ми взе и какво много време научи? Загубих. Ами защото всеки човек си има своето място, всеки човек си има своята сила в дадена насока. Не ми беше там мястото, въпреки че нещата си ги върших добре, изпълнявах си и нормата, след това като отчетник също си върших работата, но не ми беше там мястото. За мен това и ми даде, и ме ограби. Абе, много вулгарно ще прозвучи, обаче защо не подарихте една картина на дядо ви, на някой партиен секретар и да ви подпише просто жителство? Вие ме провокирате да ви кажа нещо друго, което е самата истина. Не мога да го направя. Не мога. И не съм го правила, разбира се. Преди години дойдох, когато завърших гимназия, аз се готвих да следвам изкуствознание. В академията ходих да рисувам и така. Трябваше да етюд и прочее. И какво се случи, дойдоха няколко човека в къщи, които бяха от партията. И баба ми беше в къщи, моята леля, и казаха така. Ние на 5 години изпращаме по един човек в Ленинград тогава, за да завърши така. И тъй като ние знаем, че бай Злати няма достатъчно място, а много работи, да подари 80 картини на партията и да изпратим вашата внучка там. Както виждате, аз не завърших академията, защото отказах. 80 картини. Mm-hmm. Поискаха, да. Срещу 5 години в Ленинград. Да. И когато се тръгваха, един от мъжете ми каза, защото аз категорично не исках мнението нито на баба ми, нито на леля ми, аз казах не. Просто не ми е добре да го направя така. Някои ще кажат, защо? Дядо ти работи, възползвай се от това. Нямам този морал. Не го чувствам така. И когато те си тръгваха, аз казах, че не съм съгласна. Един от мъжете каза, т.е. моята реплика беше, има академия и тук. Той каза, ако ви приемат. И аз една година не кандидатствах, нищо не направих, просто изпаднах в една така симпатична депресия. Не се чувствам репресирана в онзи смисъл на думата, но просто се обезкуражих, стана ми много обидно и не кандидатствах в академията. За да не ме... Не исках да ни бъда прият. Разкажете ни малко и за другите хора, които е използвал дядо ви да рисува. Знам, че има всякакви хора е рисувал, не само хората около Брезово. Той беше много интересен човек. Дядо ми, като в Пловдив имаше един млечен бар,
който вече не е, имаше паметна плоча даже там, той се ходеше да пие кафето с приятели и рисуваше винаги на салфетки, на каквото му попадне. Но ако хареса някой човек отвън, ти, като типаш, няма значение какъв е. Може да е от малцинствата, може да е чужденец. Той го води в къщи, задължително трябва да обядва, слага му се обяд, рисува го и много често подаряваше портретите и да си отиват. Аз лично... Той го рисува и им подарява портрет. Да. Просто да си направи удоволствие, защото е интересен. Например, аз се запознах с един такъв Кристоф, се казваше, който от англичанин бил в Индия, откраднали му дрехи, той беше с едно такова като расо, си го купил, на автостоп тръгнал и така. Много беше интересен, направихме снимки. И стигнал до България. Да. Направихме снимки, направи му портрет и му го подари. И никой не се е усъмнил, че този е шпионен. Не. Англичанин в комунистическа България. Не. Просто аз тогава в кой клас да съм била? 9 или в 10 клас. Не бях завършила и гимназия. И с него си разхождахме и стария град. А как се разбираха? Той се усмихваше, само нареждаше къде да застане, как да го снима. Това и онзи слуша. А той знаеше ли някакъв друг език, освен английски? Само английски. Само английски и вие само български? Да. Но си разбрахме. Изкуството и портрет му направи. Изкуството обединява хората. Някак си стават нещата. И не е само той. Например, в Пловдив има една емблематична фигура, Милю Лудия. Той беше вкъщи чест гостин. Лудите да са живи. Трябва да ви кажа, че те са и цвета понякога. Колкото и да звучи парадоксално, но всеки има нужда от нещо такова, защото това е така трамплина към по-истинското усещане за живеене. А това, че не си го признават, това е друг въпрос. А свикнахме ли обаче да виждаме тези лудите, те да са живи, е израз от българската революция, която в крайна сметка ни освободи. Свикнали ли сме вече да виждаме само революциите по платната, а да сме се затворили вече в себе си? До такава степен на примиренчество? Ами знаете ли, че аз малко в по-друга посока ще отговоря. Когато правя изложби и ми става мъчно, някои от авторите казват цена, това съм аз, това е за да живее. Къде е революцията вече? Къде е бунтарството в хората? Много неща си убих. Аз мисля, че не искам да бъда крайна, но онова време, което го така минахме, остави един недобър отпечатък в хората. Тези хора, в този страх, в който пораснахме ние, това се закодира като поведение и се предава на децата. И трудно се изчиства. Няма и тази освободеност на духа. Има един страх, има едно сервилничене, не знам пред какво и защо. И това са интелигентни хора, които живеят по този начин. Това се усеща и в изкуството. Казахте ми, че в тази галерия почти всеки автор изобразява Дон Кихот. Вярно е. Да. Има една такава някъде интересна реклама, където Дон Кихот и Санчо Панса водят един странен диалог. И Санчо Панса казва: ама и салама е важен, ваше благородие. Не само свободата. Салама ли изяде свободата? Изяде.